Здравейте на всички, които ме гледат, аз съм Бей Геймплей и в този епизод ще ви покажа как да се инсталирате GTA IF или Grand Theft Auto 4 или GTA 4. Така. За целта ще ви трябва uTorrent, Daemon Tools, ето тези две неща. Така. Теглите си най-новата версия Daemon Tools, за да ако искате да ви тръгне крака на самата игра. Така, да пристъпим към инсталацията. Трябва да изтеглите ето тази, това е най-оригиналната и крака. Тя върви с линк в самата игра. Долу, давате надолу информация там, дето какъв компютър трябва да имате. Има един линк, натискате го, тегли си го 256 мегабайта, малко е, играта е 14 или 13 гигабайта, не знам. Да, 14. Трябва да имате две прозорчета. Играта тръгва само с най-новия Daemon Tools, най-новата версия, и стиглете си го от Замунда или от интернет. Така, отваряте първото прозорче DVD 1. Така, натискате изпълни Autorun Exe. Натискате първо това. Сега ще ви зареди едно нещо и натискате да. Така, ето. Ето така. Welcome to installation. Трябва да ви излезе ето това нещо. Ако нямате най-новия Daemon Tools, няма да ви излезе това. Ще ви излезе някаква грешка. Така, натискате Next, Next, Next и Typic All. Давате надолу и си избирате някаква папка, където ви искате да си я инсталирате. Аз именно тук. Next. Install. Така. Ще се върна, когато трябва да пристъпим към втория момент. И така, хора, да пристъпим към втората част. Когато ви излезе това нещо, изобщо се плашете. Трябва просто да влезете в вашия компютър и пак с най-новия Daemon Tools да пуснете GTA DVD 2. Ако е различен, не става. Отваряте това, GTA IF, Browse, Диск 2, GTA, някой ми писа по Skype и окей. Така. Да видим. Кой ме е писал? Кой ти писа? Така, ще се върна, когато пристъпим към другата част. Така, хора, след като това заради, почват ето тези неща се въртят и колкото ви на GTA вече излезе и чакате апдейтовете, install Windows Media файлите и формулите. Да. И така, но това няма да е край на инсталацията, трябва да направим нещо. Да пия малко водичка. И чайче. Install DirectX. Надявам се с шум на 6. Вие казах Durex. Durex се инсталира. Durex. Няма да снимам на Monstrum, само да кажа. В момента един ме писа в ASCII, няма да снимам на Monstrum, нито на Dying Light. Но на Dying Light може, но няма да е скоро. Така. Защо няма да е скоро? Сега е 2015 към 2016 в средата. Next. Така. Чакате ето това, за да може да чекне датата. Ето дата чек. Това е доста бързо.
Това го затваряте. Натискате ретро по-скоро. Cancel, да. Така, readme file fetch. Така, сега трябва да прочетем, да. Important, тук ви казва на какви неща трябва да играете. Добре. Сега. Влизате в D. Ето този код. Release update. Трябва да го копирате. И го поставяте в ето тук. Ето така. След това отивате и копирате от крака ето тези неща. Копирай. И ги поставяте. Да. И сега да видим дали ни тръгва. Когато вляза в GTA ще се върна. Само трябва да пусна другата програма за снимане. Така, хора, ето ни отново в GTA. Ето ни. Както виждате, играта не лаги. No matter how much I wear, there is still a chill in my bones. Shut the fuck up! Watch out! Да. I got the... Беше за играта и за инсталацията. Надявам се да съм ви помогнал. И да, бай!